в Жребчево, там шарана лови. 100 кила риба, той я като играч хваща. Ой, Тянка Бардука, рибаре на всички времена, шмеле как да уди, шмеле как да влече. Ой, Тянка Бардука, това е най-големият ловец. Ако риба няма, той пък ще намери улов. Но една вечер, когато луната светеше, младите рибарки около Тянка се събраха. Научи ни, майсторе, шепнеха с желание, как така рибата сама ти идва в прегръдки. Тянка се усмихна, погледна ги хитро, с перо от щраус и конски косъм, момичета. И най-важното, стръвта, будала професионал, тя ги привлича, това е магия, разбирате. Ой, Тянка Бардука, рибаре на всички времена, знае как да уди, знае как да влече. Ой, Тянка Бардука, това е най-големият ловец. Ако риба няма, той кок ще намери улов. И така младите рибарки се научиха как с перо и косъм рибата да примамват. И когато пеха, ой, Тянка наш майсторе, рибите сами от водите изкачаха. Това беше тайната на великия рибар. Магията не е само в стръвта, а и в сърцето. Ой, Тянка Бардука, рибаре на всички времена, знае как да уди, знае как да влече. Ой, Тянка Бардука, това е най-големият ловец. Ако риба няма, той пък ще намери улов. Бардука и неговите млади рибарки, гордост на Сливен, той е легендата. Бардука!